Buongiorno ragazzi, ето е моята рагаца. Тръгваме си вече от Местре. Много хубави 4 дни прекарахме тук. И сега се отправяме към следващата точка, която е Любляна. Ще минем през Любляна 2 дена, да си починем малко, да се разходим из града, да отидем около езерото Блед, което много харесваме. Този път и дрона ми е под ръка и може би ще мога да снимам. Няма трафик. И така, ето я, до Дакара. Навигацията горе-долу този път ни прекарва по правилния път и ще видим как се движи. Пристигнахме в Любляна. Пътя беше малко натоварен, имаше ремонт по магистралата. Петя не е фен, защото по едно време се влязахме в 2 ленти, в дясната камиони и буквално имаше 20-30 см от всяка страна на колата между мантинелата и камиона. Въобще не беше доволна, но стигнахме, оставихме си багажа в хотела и сега слизаме по центъра да се разходим. Хо-хо-хо! Млечен чай, бъбъл с бананово мляко, което се оказа, че се правят тук на място. И най-накрая класиката с тапиока, разбира се. Петя одобрява. Дойде и моето кафе. И Милото има чуро. Как е чурото? О, майко! Можем да се преместим да живеем тук. Донатело. Дневната ни разходка приключи. Малко е топличко. Вече е към 3 без 20. Отиваме към хотела да се настаним. Малко почиваме, да се ударим по едно душче и след това се връщаме към Любляна. Но няма да нося тази камера. Само с 360-ката. И стои бебче ще бъда, разбира се. Къде без него? Да имаш нужда от микрофон да се плезеш. Настанихме се, минахме през басейна и... И отиваме обратно към Любляна, 5:30. Да ми хапят още комари, цялата съм нахапана. Има много готино волейбол събитие в реката. Ще видим дали ще успеем да го хванем като започва. И така, отиваме се доразходим, да хапнем и да продължаваме с разходките.
запахтях се. Бяхме по тясната вита стълба, избързахме преди групата от фуникуляра да дойде с нас, тъй като съм бил тук вече. И включително времето е ясно и виждаме и Триглава в далечината. Аз не мога да го видя, но в смисъл поне не през екрана, но това за мен би трябвало да бъде Триглав. Милото каза, че можела да преживее всички пришки за мен, само и само за да се разходим. Така е. А пък и каза, защото се качвахме и до часовниковата кула по едни приятни стълбички. И Петя каза: и какво сега? Караш ма да си заслужа вечерята ли? Една голяма пържола искам с картофено пюре. Сега ще разгледаме какво има. Може би ще се разходим първо да видим до игрищата за волейбол, които са върху реката. Дали скоро ще започва някоя игра да гледаме. И после, ако не си хареса къде да яде, ще я заведа в любимата хижа Люблянчанка и ще вечеряме там, тъй като поне знам, че там храната им е страхотна. Ако разбира се има места, защото нямаме резервация, а града се пръска по шеловете. Просто прекрасна вечера. Да се вижда Люблянчанката отзад и доведената Люблянчанка, която е много доволна. Много добре си хапнах. Какво? Много съм щастлива. Шницелче с картофено пюре и спанак с сметана. И също някакви сиренови пръчици, увити в панчета. Прясно сирене в панчета. Да, прясно сирене в панчета и салата от цвекло. О, да, салата от цвекло беше брутална. И някакви брутални пюсюрки в тета. Най-хубавите, които съм... Не, на мама Гали са по-вкусни. Пюсюрки в тетата. Тези не бяха чак толкова. Правим комплименти на мама Свеки, ми се струва. Не, те са по-вкусни от тези. Това е факт. На тези им липсваше точно малко орище вътре. Стана късно, денят беше дълъг. Прибираме се сега и утре имаме още интересни места да посетим. Да.